Добър вечер на всички. Радвам се, че сте тук, че сте с нас. Това е настоящ реален момент. Искам да ви обърна внимание защо започнахме да въвеждаме медитация в началото на абсолютно всеки един вебинар. Както знаете, в Бонев Academy ние се целиме не просто да ви направим добри трейдери и да ви дадем възможност да имате един страничен поминък, пък на тези от вас, които им се отдава повече, защо не е основен такъв. Но ние тук целим да апгрейднем вашата оперативна система, а именно вашия мозък и вашето мислене. Да ви покажем различни призми, различни методи, с които вие да водите много по-пълноценен живот в всяко едно отношение. Да бъдете най-добрата версия на себе си. Всяка медитация ще бъде, както каза и Мартин, различна и нейната цел е да пробужда не просто различни чувства във вас, ами да е нещо, което самите вие ще търсите и ще прилагате в живота си. Искам да ви кажа, че разликата между един човек, който медитира дори 2 пъти, аз принципно медитирам сутрин и медитирам вечер. Разликата, поне в моят живот, преди да въведа медитацията си в живота ми и в миналото си, когато не съм медитирал, искам да ви кажа, че разликата е огромна. И тя е една от съставните части на това вие да може да си прочиствате съзнанието, особено когато имате високи нива на стрес. Това е нещо, което ви освобождава от блокажите и създава пространство за вдъхновение, за алтернативно мислене и за възможност за разрешаване на казуси. Така. Сега искам да си намерите удобна поза, начин по който да сте седнали. Ако е възможно за вас, тъй като сега искам да си затворите очите, но преди да го направите, бих искал да си намалите светлината на монитора, защото не бих желал тя в момента да ви свети, да ви дразни. Направете го. След като сте го направили, искам да застанете в удобна за вас поза. Облегнете се назад, облегнете и отпуснете главата си, затворете вашите очи. И започнете да правите методични вдишвания и издишвания. Още 2 пъти поемете дълбоко въздух и издишайте. Още веднъж. Искам сега да продължите да вдишвате и да продължите да издишвате, докато давам своите указания. С всяко вдишване вие се съоточавате върху въздуха, който влиза. С всяко издишване вие усещате как цялото напрежение излиза от вас. Искам да си поемете дълбоко въздух и да издишвате. Искам докато сега го правите, искам да насочите вниманието си към върхът на вашата глава. Искам да забележите усещането за релаксация и за освобождаване от всяко натрупано напрежение. Сега преместете вниманието си към вашите гърди. Издишвайки, премахваме напрежението от тях. Продължавате да вдишвате и продължавате бавно да издишвате, съсредоточавайки се върху вашият корем.
Продължавате да вдишвате. Продължавате да издишвате. Сега, докато го правите, искам да си представите малка, ярка светлина в центъра на вашето сърце. Тази светлина с всяко дълбоко вдишване, всяко дълбоко издишване става все по-силна и по-силна. Искам да изпълните цялото си тяло с тази нарастваща светлина, идваща от вашето сърце. Усетете как се затопляте, усетете как се загрявате, усетете как ставате повече. Сега искам да сложите и двете си ръце на сърцето. Задръжте ги там. Задръжте. И сега искам да си помислите за едно нещо, за което сте благодарни днес. Кажете си го на ум. Кажете си на ум едно нещо, за което вие сте благодарни днес. А сега отново на ум искам да благодарите на вашето сърце, че бие и ви дава живот. И че това е най-силното сърце. Добре, Вълци. Добре. Надявам се това да ви е пречистило, изчистило, да ви даде онази лекота, която е нужна. И когато имаме тежки ситуации, а и дори когато нямаме. Оставам ви в ръцете на Мартин, Даниел и на Гюрчай и с вас ще си поговорим малко по-късно, като ще се опитам лично да поговоря малко повече за илюзиите и за лъжите, които най-често си даваме като оправдание за провали или лошо стечение на обстоятелства около нас. Ще ви науча как да ги различавате, защото това ще бъде, може би, едно от най-трудните неща, но аз вярвам, че вие всички сте готови за това нещо, защото по-трудно нещо от това да се погледнеш лице в лице с комплексите, страховете и лъжите няма. И от днес съм решил, че ще говорим за това. Бъдете здрави и ще се чуем малко по-късно с вас.